Само да я поздравя. Как определяте, колеги? Питаме вас. Огромен скандал, полицейско насилие на празника на Курбан Байрам, това да го причинят на мюсюлманите. Кмета на Кърджали в 10:10 отиват в кабинета му с призовка за 10 часа. Това е полицейско насилие, полицейски произвол. Ще сезираме всички компетентни органи, ще сезираме всички партньори европейски за това, което се случи. Срам за депутата от Кърджали Демерджиев. Срам. Казвам го едно към едно. Значи кмета е тук. Може спокойно да бъде повикан в законния срок 3 дена с призовка да се яви, да бъде разпитан. А какво се случи? Какво се случи, колеги? В кабинета му с 8 полицаи. Един бус, един отряд полиция, този човек да го изведат 8 човека от кабинета. Виждате ли трябва 8 човека да го извеждат кмета на Кърджали? Полицаи. Да не се опитват да потулат нещата. От страх не го арестуваха. Искаха да сплашат всички кметове, всички хора, всички мюсюлмани. Няма да им го позволиме. Отказваме офертата за страх. Не на страха. Не на страха, казах им го много отдавна. Няма да се случи. Надявам се премиера Радев да реагира веднага и да разбере какво се е случило, защото министъра му мина всякакви граници. Това мина всякакви сред общината в Кърджали. Един отряд полиция да извеждат, да върват по него. Полицията също да се засрами. Полицаите, които служат достойно, да не ги обслужват тези хора, защото винаги сме седяли зад полицията, да могат да са осигурени, да има бюджет, за да служат на държавата, не за да ходят 8 човека за този човек. Това не трябва да се случва. Призовавам момчетата да не служат по този начин на тази система на репресията. Не на страха. Заповядайте, колеги. Бяхте първия, който се обадихте на кмета, след като го пуснахте. Какво го казахте? Казах му, че пътувам към него и винаги ще бъда с него. Защото го обичам и той човек, който направи адски много за Кърджали, нали? И не заслужаваше това. Да бъде воден като един престъпник. Като наркоакция, все едно е наркопласьор. Отвратително. Да гледа семейството му, малките му деца, да гледат как водят баща им 8 полицая. До него върват, няма белезници. Белезници ли трябваше да има? Кмета на Кърджали. Това не е достойно. Това не е достойно. Всички да се засрамат за това, което се случи. Срамна акция. Така не може да се управлява държава. Със страх. Какво показаха? Че плашат другите кметове на ДПС, какво ще им се случи, ако не загубят изборите ли до година? Служебно да им ги дадеме. Това ли искат? Така ли се управлява държавата? Със страх? Не. Трябва да има нормално управление. Да, получиха доверие да управляват. Нека си управляват държавата. И да правят за хората това, което трябва, както ние го правехме. Да осигуряват бюджет, да осигуряват финанси, да осигурят по-ниски цени, всички ангажименти, които поеха да ги изпълнят, за това ги подкрепяме. Но не и за този полицейски произвол. Благодаря ви, колеги.